Здравейте, приятели! Аз съм Деян Гогов и днес ще играем на Fortnite Battle Royale. Така, приятели, първо искам да кажа, това ще бъде канал Деян Гогов Гейминг, в който ще се качват само гейминг видеа. И този канал е направен с цел забавление, така че всичко, което ще качваме тук, ще бъде само единствено с цел забавление. Нали, ние няма да бъдем от тези Keep It Family Friendly и така нататък, обаче нали трябва, за да спазваме правилата на YouTube, трябва ако нека да псуваме, нали, да направим цензура, но няма проблеми. Така, приятели, днес имам много интересен чалендж, нали, за днешното клипче. Така, нека дойдем в квестовете. Да отворим Battle Royale. Така, имаме мап. В този мап, в новия чаптър, има нещо наречено Big Ashes. Какво е Big Ashes? Big Ashes, това е като честове, само че с заключени честове, които ги изключваме с определен ранг. Така, значи, из целия мап има разположени такива честове. И когато вдигаме ранг, отключваме все по-добри и по-добри честове. Така, когато влезем в играта, ще видите ето тук отдясно имаме един метър ли, не знам какво е това, който нали мери кой ранг сме, показва ни кой ранг сме. И колкото повече XP взимаме нали, през тази дадена игра, колкото килове, повече килове правиме, колкото повече спрайтове сложиме в тези алтарите, нали, храйновете, толкова повече XP събираме. Днешният чалендж ще бъде да използваме само единствено Big Ashes. Така, няма да може да отваряме честове, да вземаме оръжие от земята, само единствено ще можем да събираме материали от нали, киловете, които правим. Материали, патрони може да събираме от другаде. Изясних нещата как наистина стоят. Така че нека влизаме в първата игра и да започваме с днешното видео. Айде! Така, приятели, вече сме в първата игра. Между другото, не знам защо, обаче на моя екран изглежда всичко нали, по-вайбрант. На самото видео изглежда сякаш, че е по-бледо някакво. Какво правя? Аз нямам право да скачам тук, бе. Трябва ми бикеш. Трябва ми бикеш. Патроните мога да си ги взема. Трябва ми бикеш. Шит, нямаме бикеш. Край. Не. Еми хора, това беше от видеото. Мисля, че ще умрем след малко. Между другото, това не е бикеш. Не мога да отворя това. Мини си намерих, това мога да взема. И е време да се махам от тука. Няма да идем там да видим. Също така хора, микрофона ми знам, че е отвратителен, но ще го апгрейднем, понеже използвам нали, хедсета ми, микрофон от хедсета. Който хедсет не е лош между другото, но микрофона просто на всеки един хедсет е отвратителен, така че много скоро ще апгрейднем и микрофона. Ние микрофона и всички другите глупости вече ги имаме. Но ни трябва... Опа, чакай, стой не мърдай, стой. Я троши глава. Но ни трябва един много специфичен кабел, който е за звуковата карта. Ако не мога да намеря такъв кабел, ще трябва да си купим нова звукова карта, която да работи с Type-C или USB-A. Shiny Shards, там дали има такова? Там дали има Big Cash? Трябва да сменим колата.
освен да ударим на някой един пикекс, да видим дали ще стане работа. Дали ще мога да вдигнем някой ранг, да ми покаже някакво пикашенце. Някакво пикешче. Това е ранг A. Значи хора, виждате в момента това е ранг A, не мога да го отворим. Чайте да си отворим това, да си вземем това, да вземем това и да се махаме от тук, обаче тук имам пикеш. Отгоре не съм сигурен дали имам тя, проши това. Аре бе, брат, толкова ли трудно бе? Оу, шит! Фак бе, брат, това беше тази помпа. Така, приятели, вече сме във втората игра. Обаче да видим какво ще направим тук, понеже ми трябва пикеш. Това бикеш не мога да отворя, мисля, че. Значи имаме един бикеш тук, бикеш друга ден не виждам. Он е там клека, бе, брат. Това е S ранг. Чакай бе, брат, не ме стреля, бе, лут, не ме стреля! Оп, чуки тук човек. О, шит! Ей, чакай малко бе, вътре тук нямаше ли такива бе? Къде ни чуят? Мисля, че тук вътре има тренинг рум. Който тренинг рум трябва да ни свърши работа. Само че къде е то тренинг рум? Тук влизаме в кухнята. Печагата направо се ни видя. Няма спринт вече и направо умираме. Фак! Това е много трудно бе ти, докато намериш каше и вече си дед бе, брат. Така, приятели, понеже през цялото това време, в което записвах този клип, аз умрях доста пъти, реших да ви направя едно монтажче с всички мои умирания. Всеки един път, в който умрях, този шиван чалендж. Общо взето хора, мисля, че схванахте идеята. Бях вече готов да се откажа, понеже беше доста трудно, нали? Тъкмо взема оръжие и някой ме убива. Понякога дори не стигах до някакво каше да мога да взема някакво оръжие и всички ме убиваха просто така, буквално без никакви оръжия. Но, какво стана? Едно приятел ще ми звънна, нали, какво правиш, брат, така, и той ми вика, след много влизам във Fortnite, ако искаш ще разцъкаме, и на мен ми светна лампичката. И си казах, защо пък да не играя с него? Защо пък да не ми помогне? И точно това стана. Дами и господа, най-добрият човек на Fortnite из цялата планета. Дами и господа, моля бурни аплодисменти за Фюри!
Та така, приятели, вече няма какво да се обърка, щом Фюри е с нас. Моля ви се, не обръщайте внимание на никнейма му, това вече е отделен въпрос. Но, след като той влезе, решихме да пръцъкаме малко едно в едно, за да загрее, след което влязохме в Battle Royale и беше време да приключим с този чалендж един път за винаги. На другаде тук не знам дали има такива си ранкове. Би трябвало да има, че няма как да съм един. Леле, брат, на 50 пинг съм, бе, що става, бе? Аз съм на 30. Ще обидим по-хубав пинк от тебе, бе. Ти си лидер? Така те направи да се тая. Няма връзка. Брат, често, бе, нема тук. Аз намерих един, ама чекам да се отвори. Еле, помпа ми даде, Аз съм брат. дед. Един нок. Аз съм дед. С тебе си. Той е дед. Ела тук. Яша, бе. Аз съм би вече. Тук имаше би май някъде. Да, ето би. Намерих би. Дай. Я ли го? Оп. Let's go. Това е нас. Леле, бият това. Нали не мога да не чуят, да знаеш. Я ли? 2 пъти 24 на тоя. Крак. На крак един. Другия е при мене. Кракнат. Найс. Дед. Другия също е кракнат, да знаеш. Сърфуй, че е тук. Право. Та, както виждате, хора, тази игра наистина имахме някакъв старт и този път, за разлика от другите игри, можехме да направим нещо, освен, разбира се, да умираме. И бе, бе. 24 лайт, 24 лайт. Да, не мога да им обърна колата, май, стой да видя. Значи, хора, не знам как въобще може да има такива хора, които постоянно да бягат. Но това, че преди аз бягах изключение, понеже нямах никакви оръжия. Наистина тези двамата бяха изключително досадни, но нямаше никой в това лоби, който да ни спре. Както виждате, успяхме да ги настигнем. Путевците, след като видяха, че сме от тях, решиха да избягат с рифт. Но, след малко ще видите защо не трябва да бъдеш пътю във Fortnite. Единия бега, 20 лайт, той е ланшот, брат. Чейсвам го на момчето. 48, кракнат 48 лайт, 21. 21 ланшот е, дед, Найс. Там, там. Пуш. 20 дед. Еле, аз няма шилдове. Аз ти дам, ел. Не бе, смисъл, че не съм пил, не че нямам.
При мене, майнус. One shot. Dead. Let's go. Единия е кракнат, единия е много малко. Бленкнаха ме, направо съм крак. Пушвам. Чупа на това. Еле, брат, как ги го мисля да пъти, бе, да бе, иначе убих 30 с яр. Много ти го, Дейви. Нема. Тука с още един тим ли дойдеха? Много ти по-хубаво са. Найс. Нищо. Аз кия до тойлета, брат. Окей. Да, както виждате, приятели, всеки един в това лоби го убивахме без дори да се замисляме. Но това, че Фюрито умря в този файт, не означава абсолютно нищо. Взимаме му ребут картата, отиваме към ребут бана и го връщаме обратно в играта. ...22 на единия, 35, 59 на единия. Робин е кракнат, Робин кракнат. Кракнат, втори път. Дед. Кукил. Баце хубавия лут, иначе да го е. Язъка. При мене. Кракнат. Худет. Let's go. ...48, още един път 48. Идвам. Тупа. Кракнат. Дед. 24 на другия. Долу, 24. Ръшкам. 48. Let's go!
Така, приятели, много ви благодаря, че бяхте с нас. Това беше всичко. Надявам се клипчето да ви е харесало. Ако ви е харесало, може да го лайкнете, коментирайте, ако сме направили някъде грешка, да му повторим отново. Също така може да коментирате, ако имате някакви идеи как да направим Fortnite по-интересна, може също да коментирате. Инстаграма и другия YouTube канал излизат на екрана да ги последвате. Също така ще има долу линк в описанието. Благодаря ви много. Хайде, чао, чао!